Индонезийската провинция Бали отдавна е една от най-популярните туристически дестинации. Но от 14 февруари тази година ще има допълнително изискване, което хората, пътуващи до горещата туристическа точка, ще трябва да имат предвид в плановете си. Това е малка такса и тя ще бъде валидна само за туристи, които пътуват до провинция Бали. Хората, които пътуват до други индонезийски провинции, няма да плащат данък. Колко ще струва? Ами около 150 хиляди индонезийски рупии, което се равнява на около 15 долара или близо 27 лева. Как може да се плати таксата? Посетителите могат да плащат онлайн през уебсайта Love Bali или мобилното приложение чрез банков превод, виртуална сметка или друго плащане. Трябва да имате предвид, че ще предоставите следната информация: име, номер на паспорт, електронна поща и дата на пристигане. След това посетителите ще получат ваучер по имейл, който могат да сканират при пристигането си на съответните контролно-пропускателни пунктове.